Както вече слушателите на радио Добруджа знаят, Добруджа има своя марш, който е свързан с подвига на генерал Иван Колев. Неговата премиера бе по националната телевизия в деня на националния празник, изпълнен от гвардейският оркестър със солист Орлин Горанов под диригентството на подполковник Ради Радев, главен диригент на българската армия и началник на гвардейският оркестър. Оказва се обаче, че на Добруджа и Иван Колев има посветена още една песен, която от 2018 година се изпълнява от хор Добрич. Текстът е на Румен Сейреков, а музиката на Бисер Михайлов. Песента е неразделна част от репертуара на хоровата формация, казва диригентът Николай Нейчев. Националните медии излезе съобщение, че марш за генерал Иван Колев е написан и се изпълнява от гвардейския духов оркестър с Орлин Горанов, ако не се лъжа, и други. Едно чудесно начинание, първо. Но от 2018 година такъв марш, посветен на генерал Иван Колев, има в Добрич. И даже Румен Сейреков, починалия към опръсто, е автор на текста. Премиерата на тая песен за генерал Колев беше декември месец 18-та година. Още покойния майстор Вангелов беше диригент на хора. И от тогава нататък тая песен стана като емблема на смесен хор Добрич и навсякъде се пее, където отидеме. Приема се с радост, една много хубава, но и като музика, и като текст, много добро изпълнение. Тоест, вие се обидихте от това, че... Не. Място за обида няма. Сега нормално е в София да не знаят какво става в Добрич, защото ние не сме някакъв национален хор, нали, и така нататък. Просто не са знали хората и това е. Но тук добричли и знаят, които се интересуват от това. Така че тая песен редовно се изпълнява от декември месец 18-та година. Част от репертуара на хора. Част от репертуара на хора. И обикновено хора започва участието с тая песен.